Добре дошъл в Купнеш за света с ProCredit Bank. Когато купнееш за разнообразие, понякога акостираш на дестинации с някои културни особености, като Дубай и Обединените арабски емирства, например. Какво ти е нужно, за да се подготвиш за приключение там? Първо и най-хубаво, не ти трябва виза. Достатъчно е да имаш задграничен паспорт, валиден 6 месеца след датата ти на връщане. Разбира се, не забравяй и кредитната си карта, която ще е твой верен спътник в това екзотично приключение. Второ, тук можеш да посетиш толкова ексклузивни места. Неслучайно Дубай е приел над 17 милиона туристи през 2023 година. Тук те очакват Бурдж Халифа, най-високата сграда в света, и Бурдж Ал Араб, единственият 7-звезден хотел. Посети и Джумейра, острова с форма на палма. Не пропускай и Дубай Мол, който събира аквариум, зоопарк и ледена парзалка в едно. Открий още идеи в блога ни. Трето, можеш да уплътниш времето си в Дубай с безброй преживявания. От джет във водите на пристанището, през флайборд, та чак до пустинно сафари. Можеш да си резервираш предварително с твоята кредитна карта. Открий как да вземеш максимума от почивка в Дубай и арабските емирства в блога на procreditbank.bg. И последвай купнежа си за света с кредитна карта от ProCredit Bank. Заяви изцяло онлайн.